приказно пътешествие до Драма и приказното градче Онирополи. Имате възможност да избирате между 3 дати – 6, 13 или 20 декември. GP Travel ви кани на едно снежно пътешествие до Драма и приказното градче Онирополи. Тръгване от София и пристигане в Драма. Приказна Гърция, там където Коледата ухае на канела, портокали и има усмивки навсякъде. Скоро пред очите ни ще бъде и приказния Онирополи. Мястото, където всяка зима се превръща в сцена на вълшебно коледно представление. Коледната приказка оживява. Тук, между пъстри коледни елхи и светещи лампички, ще ви посрещне дядо Коледа. Чуете звън на камбанки, аромат на греяно вино и смях на деца, които твърдят, че чудесата в коледната работилничка са истински. Ще може децата да изработят бомбони, украси, маските на своите любими герои. А родителите ще могат да се потопят в магията на коледния базар. Изберете своята приказна снежна дата – 6, 13 или 20 декември само с GP Travel. Еднодневно пътуване с много смях, коледно настроение и емоции. За малки и големи, които вярват, че коледните чудеса се случват.